Добър вечер. Аз съм Ива Дианва Йенсен, 83-ти набор съм. Така имам дъщеричка на 3 годинки, ще прави 4, Иванина Йенсен се казва. Така. Имам информация, че някой... Да, аз съм също така, ето оня ден заключиха за 24 часа. Да, заключиха ме, разбрах кой ме нареди, но си направиха лоша услуга по този начин. Както и да е. За какво се включвам? Не, че ме интересува вие там как се обиждате един друг в парламента и не ме вълнува, но имам информация, че някой се осланя на тези, на Бойко, на този Петков там, на този Певски и се подиграват с деца. Че им запаля душичките. Че им запаля душичките заради дечица. Някой е ходил вкъщи, в моята къща, и са ми тормозили семейството, бе. Защото аз съм Ива Йенсен и съм слънцето. Аз съм тая, да. Аз съм тая. Няма друга. Значи само да кажа. Аз съм тази, която е свързана с всичко това, което може да прави. Само аз мога да го правя в цял свят. Нито детето ми може, нито мъжа ми може, нито братовчетките ми, нито сестрите ми. Казвам го това най-открито. Като някой има проблем, да дойде при мен. Не да ходи при мои роднини и така нататък. Да дойде директно при мен. Защото аз ако реша, мога да запаля който си пожелая. Наливам тите за много пари. Наливам тите. Иска ли някой много пари да има? Откъде на къде някой ще ходи в семейството ми да ми такова, да ми създава там. Аз си усещам как са нещата. Не мога да говоря директно, защото почне да говоря директно, че трябва да запсувам до един. Знаете ли колко сте ми под нивото? Ще ва купа и ще ва продам. Петков ли бил? Певски ли бил? Он е тапак? Бойко ли бил? Аз не съм Калина. Калина е никоя за мен. Калина е тая едната, къде се опита да ме нареди. Жена на един. Мой бивш. Така. За какво да идвам аз там да се сраме се и такива, където ходят да тормозят по-слабите? За какво? Че се чуете как да вземете пари, които не са ваши, бе, брати. То Бойко на къв се прави? Кой си го напри, къв беше на времето? Пъженикаче, дигна го и дигна го. Аз бех свидетел. То Папевски, откъде дойде този смешник, и ми е ясно. Аз знам кой му дърпа конците, един мой бивш. И ако не спре да му дърпа конците, ще го начукам на бившия ми. Използват името на баба ми. Баба ми Мария. Мария се казваше. Мария... Как и беше фамилията? Аз забрех, жената почина. Жената почина. Мария Добрева Митева. Така се казваше баба ми. Някаква се прави на моя баба. Някаква се прави на мой баща. Че ви искам ДНК, бе. Какви роднини сте ми ви на мене, бе, смешници. Значи, аз ако остана тук в България, не искам да виждам този Петков, след като е позволил там и с оная мацка 14 годишната да е такова. Малолетна. Знаете, че аз защитавам и деца и жени. Бойко също не искам да го виждам. Това е изпята песен. Защото той ги прави целите лайнарщини, зад него там оня бившия ми, ще му и ба путката Лена, дано да ме гледа. Певски и той. Да ходят си го лапат и Певски и Бойко. Хич не ми пука, ще ми запаля душичките, ясно ли бе? Някой още веднъж отиде ли в семейството ми?